Че студът може да бъде и полезен, доказва следващият репортаж. През специални зимни тренировки преминават двете лъвчета, които се родиха неотдавна в зоопарка в Разград. За да свикнат със студа и да се калят, те излизат често на кратки разходки в лятната клетка. За сега малките понасят добре както тренировките, така и минусовите температури, разказват работниците, които се грижат за тях. За да оцелеят африканските хищници през ледената зима, бехчета ли ги топли с печка тип циганска любов, която винаги гори. Мъжът е доволен, че от общината са му осигурили достатъчно дърва и въглища за лютия мраз в Лудогорието. За да тренира малките да издържат на студ, мъжът периодично ги извежда навън, но само през деня, когато времето поотпусне. Аз, както започнах да се застудява, пускам нарочно, защото иначе когато са вътре само на еднаква температура, да кажем, или греят топло, или греят студено, това се изнежват и бързо се разболяват. За да напуснат лъвчетата уюта край печката, на бехчета ли се налага да ги примамва навън с голяма кутия, пълна с апетитни хапки пилешко месо. Резултатът обаче си струва усилията. Закалени са, как? Те свикнаха на тази температура. Са добре. Според Али, за да издържат лъвчетата на студа, от значение е и изобилието от храна, която дарява на зоопката местна фирма.